Знаеш ли как да намалиш стреса за 60 секунди? Сега ще те науча на една дихателна техника 4-4-6, при която поемаме въздух за 4 секунди, задържаме го и след това издишаме за 6 секунди. Хайде да я направим заедно. Какво се случва в нашето тяло, когато издишаме повече, отколкото сме поели? Виж долу в описанието.